So good morning, Mr. Meima. Добро утро, господин Meima. Tell us please what are the business Кажете ни моля, какво представляват бизнес констелациите? Как и къде могат да бъдат прилагани? Thank you for having me here. Благодаря ви за поканата. Business constellations is a new way of looking at problems in your organization. Бизнес констелациите е един нов поглед към организациите, към бизнес организациите. So what you do is you ask representatives. Това което правите е искате от организацията да ви даде един агент, който да постави въпроса. Може да кажете, искам да видя какво най-добре подхожда за пазара. Тогава определяте някой, който ще представлява пазара, някой, който представлява всеки продукт. И тогава вече получавате една перспектива как хората виждат нещата, какво е необходимо да се доведе този продукт до пазара. Това е експериментален метод, как можем да го опишем. Това е по-скоро като инсценираме, като игра. Описвате на хората точките, през които искате да минете и те тогава нещата се случват. Има изследвания в тази област, но не сме сигурни точно как работи. Какви проблеми решават бизнес констелациите? Може да използвате външни хора или хора от компанията. Всичко започва с фамилните констелации, семейните констелации. Семействата, в които има проблеми, и оттам се разви цялата теория за бизнес констелациите. Проблемите са обикновено много сложни и чрез рационално мислене не винаги може да намерите решение. А с бизнес констелациите понякога това може да ви отнеме само 5 минути и да видите какво е решението. Има ли някакви повтарящи се модели, които прилагате? Които може да се прилагат в големи компании. Констелациите се основават на системното мислене. И те работят в всякакъв тип бизнес компании. Тук основата е, че всяко нещо си има свое място. Понякога виждате компании, в които директор е уверен, защото е откраднал пари и за това не се говори. Хората са продължили напред, но това остава. И хората в компанията не се чувстват добре, не се чувстват комфортно. Новият заместник на този директор също не се чувства на мястото си. И те не признават, че е имало там такъв човек. Значи става дума за предходна ситуация. Да, ние даваме място на нещата. Освен това става дума и за реда, за иерархията в компанията. Имате един менеджер, който понякога казва, аз не съм точно менеджер. Хората не харесват подобни неща, те искат нещата да са ясни. Не е необходимо да сте много строг и стриктен шеф. What models do you apply, for example, when you have to solve those types of, какви подходи прилагате, когато трябва да решавате подобни проблеми в една организация? When you have this problem of relationship. Как можете да подходите при решаване на тези проблеми? In a business constellation, how do you model it? Как моделирате една бизнес констелация? It's not a modeling. Бизнес констелацията не е моделиране. Първото нещо, което правите, правите интервю, задавате въпроси, но не навлизате в голяма дълбочина. Това е разликата от консултациите. Вие търсите представител на отделните елементи и тогава самата констелация ви показва къде са проблемите. И когато махате хора, казвате, застанете тук отстрани. И когато разговаряте с тях и им давате реплики, които те да изговарят, то тогава в ума си аз съставям един модел, какво искам да направя с тази констелация. Значи става дума за сценарии. Не. Всичко е ново. Аз затова харесвам този метод, защото винаги има нови неща.
to a director or to a manager in a company to set up Кога предлагате да се решат проблемите чрез бизнес констелации? Кога давате такова предложение? Винаги когато имате сложни проблеми, многопластови проблеми, или когато си мислите, например, за изследване на пазара, например, това би отнело иначе месеци, докато с бизнес констелацията това отнема около 30 минути. Това е един нов поглед върху целия ви бизнес, върху пластовете информация, до които искате да достигнете. Може ли да се използват тези модели активно или те само когато има проблеми? Може да се използва и активно. Примерно, когато искате да се слеят компании или да уволните някой, може да видите какво ще се случи. Самата констелация ще ви помогне да видите къде биха могли да се появят проблеми. И така да ги решите. An interesting question will be if they work only for big companies, for Само за големи компании ли са подходящи бизнес констелациите или работят и при по-малки бизнеси? При големите компании именно тези констелации ни помагат по-бързо да решим проблемите. Но може да е и при хора, които работят сами, може да работят и при семействата. Пак ви казвам, всичко тръгна от семейните констелации. Можете ли да ни дадете пример, случай от вашата практика, когато е бил решен конкретен проблем или ситуация? Не е необходимо да споменавате имена, разбира се. Един много ясен и много основен въпрос, който има една компания. Трябва ли ни уебсайт, за да стигнем до бизнес клиентите си или не? Всъщност това е един много лесен въпрос, но аз трябва да помисля какво е решението. Това, което направих, избрах представител за частните клиенти и представител за бизнес клиентите и представител за уебсайта. Казах им да си изберат мястото. И тогава в средата застана представителя на уебсайта, от двете страни застанаха представители на клиентите. И този, който представляваше уебсайта, каза, ама какво става, аз не виждам. Тогава моментално те стигнаха до извода, че трябва да направят уебсайт. Това не винаги е рационално решение, но когато видите тази констелация, когато видите и изпитате как тя работи, информацията навлиза на съвсем друго ниво. Благодаря ви. Беше много интересно за всички нас да видим как ще работят тези представители тук в България, а до вечера ще научим как работи това. Русица Константинова, ще представим как работят